важни неща на една кука и бихме искали тя да ни разкаже повече за това, което тя прави. Говори. Понеже сега е Коледа и имаме елхи, украсяваме ги, зато и сега съм донесла да ви покажа няколко играчки за елхата. Това е едно ангелче. Малко трудно се прави, защото има в него повече материали, има и картон, има и тел, има и другите окраси, които са върху него. Това е една елхичка, но тя няма да е за окраса на елхата, тя ще бъде за окраса на масата. Имаме и други ангелчета, които се правят най-различни на цвят, за да бъде весела елхата и да бъде много красива. Имаме малки елхички, които също са за окраса на елхата. Имаме се един гном. И имаме малките ангелчета, които са най-веселите. Имат си и крака, и ръце, и очи, и шапки, които малко трудно се правят, но иначе украсяват много хубаво елхата. И тук имаме още едни. И всичките са модерни, с шапки. Тук имаме едно малко китайче, което е дошло вече към нашите елхи идва. Ето една розова красотичка. Розова красотичка. Могат и други работи да се направят. Такива неща. Много ръкоделие имаш и се занимаваш с много такива специфични, така интересни неща. Обикновено тематично ги изработвам, където видя, което ми хареса и гледам да го направя. А ти сама да си измислиш модела? Или някъде? Гледам от някъде, все още не съм почнала.